Ние сме свидетели на това нещо всеки ден. Опасността за България е много голяма. Крах и падение кремлевского режима стояли вместе тем же самым российским посольством. Александър Литвиненко, Магомед Невоев, Анна Политковская, Борис Немцов, Наталия Истемирова, Сергей Магницки, Станислав Маркелов, Ново Хлебников. Това е битка за човечността. Битка между народите. Точно обратното на личности като Борис Немцов.